Под изгарящото слънце хората напълниха плажовете в търсене на прохлада покрай океана. В пустинята Palm Desert градусите надхвърлиха 50. Двама колоездачи трябваше да бъдат спасени вследствие на топлинен удар. В операцията се включиха и хеликоптери, които обаче не успяха да спасят хората и се наложи огнеборци да ходят пеш няколко километра, за да достигнат до бедстващите. Местните власти издадоха предупреждение за горещо време за южните части на Калифорния, Аризона и Невада. Лятото в трите щата започва в този период, но най-горещото време тепърва предстои през август и септември.